Много интересна кореспонденция на Марина Гашпарова. Тя е кореспондент на News 7 в Велико Търново. Едно по-различно лято с така темата, ако мога да обобща, едно интересно лято с българското чудо. Така ли е, Марина? Здравей! Влади, като те гледам как объркваш изреченията, обяснявам си го първо, че наистина не си усетил красотата на лятото и второ, че срещата ти с Марина в ефир просто Здравей, Марина, леко да се те запознаем. смути. Наистина, за първи път се включваш в нашето предаване още нещо. Да, здравейте! Тук при мен е едно 12-годишно момиче, което за разлика от повечето си съученици, които мразят математиката, тя обожава да решава задачи. Хоби и страст на малката Любомира е да се явява на състезания по математика и задължително да ги печели. Затова и нейната стая, вместо пълна с плюшени играчки, е украсена с медали, част от които виждате тук на нашата маса. Здравей, Любомира, разкажи ни откъде е тази страст към математиката? Всичко започна, когато бях в втори клас, просто с пристигането на едно писмо, което поканва всички желаещи ученици да се включат в едно математическо състезание. Просто госпожата донесе това писмо и ми предложи да се запиша и аз с удоволствие приех и така отидох на първото състезание. Какво ти дават тези състезания по математика и всъщност защо се явяваш на тях? Защо участваш във всяко едно състезание? Тези състезания ми помагат да развивам логическата си мисъл, която ми е много полезна в критични ситуации, да си решавам проблемите и да отреагирам бързо, когато се налага. Сега аз тук съм ти подготвила, потърсила съм една от най-сложните задачи, които дават на състезанията по математика. Ще те помоля ти да я прочетеш на нашите зрители. Всеки ден Мерлин поставил един и същи брой цветя, поне едно, в 3 храма. За да премине от единия до другия храм, той трябвало да прекосява магическа река. Трябвало също да прекоси магическа река и преди да влезе в първия храм. Всеки път, когато прекосявал магическа река, броят на цветята, които той носил, се удвоявал. Той нямал никакви останали цветя, когато напуснал третия храм. Какъв е най-малкият брой цветя, които трябва да е носил в началото Мерлин? Тази задача, колкото и сложна да ви се вижда, сега тя ще ни демонстрира как се решава и ще ни я обясни. През това време нейната майка ще ни каже всъщност вие упражнявате ли някакъв родителски контрол върху своето дете, за да е то толкова амбициозно и да се явява на толкова много състезания. Не. В интерес на истината, даже съм се опитвала да я спра да участва в някои от състезанията, защото повечето състезания се провеждат в градове различни от Свищов, където ние живеем. И е много трудно пътуването до състезанието, но тя като състезател, вече изграден според мен, и като човек, който обича да побеждава, да се състезава, иска да участва в почти всички, които се организират и за които има възможност да се яви. А оказва ли влияние това на оценките в училище? Всъщност състезанията изискват някаква подготовка, отделяне доста голямо време за тях? Не. Тя няма проблеми с уроците в училище, справя се сама. Всъщност задачите, които решава в свободното си време, са в общи линии удоволствие за нея и колкото и странно да звучи за много хора, просто тя така си почива, така да се каже, решавайки задачи и по никакъв начин не се отразява на успеха й в училище. Изолира ли е до някаква степен решаването на задачи от масовата социална среда с децата? Не. Тя като всяко дете обича да излиза, да се разхожда, да играе на компютър, да чете книги, да гледа телевизия, да излиза с приятелки. Просто по никакъв начин това не се е отразило на социалните контакти. Готова ли си вече с задачката и с нейното доста сложно решение, доколкото виждам аз? Можеш ли да ни обясниш сега как се решава тази задача, тъй като, доколкото знаем, повечето задачи на състезанията са логически? Задачата наистина не е толкова трудна, колкото изглежда. Просто трябва да се започне отзад напред, за да се стигне до крайния отговор. И всъщност ти нещо си нарисувала тук. Можеш ли да ни обясниш какво е?
Да, това е схема. Когато решавам задачи, много по-лесно ми е да си го нарисувам, за да си го представя визуално как изглежда и това ми помага да си изградя правилната представа как трябва да се реши задачата. И сега можем да разберем какъв е най-малкият брой цветя, който Мерилин е носил в самото начало, преди да почне прекосяването на реките. Да, най-малкият брой цветя, които Мерилин е носил е 7 и сега ще направим проверка, за да видим дали наистина нашето решение е правилно. За да не бавим в студиото. 7 цветя има в началото Мерилин. Минал е през първата река, удвоили са се, станали са 14. Той е оставил 8 цветя в първия храм и са му останали 6. Пак е минал през магическа река, те отново са се удвоили и са станали 12. Той е оставил също от 8 цветя във втория храм и са му останали 4. Минал е през третата, последна магическа река и 4 цветя са станали 8. Тези 8 цветя той е оставил в последния храм и е излязъл без никакви цветя. Има ли някакъв алгоритъм, по който се решават тези задачи, точно определен начин, за да може да ги решавате бързо на състезанията, тъй като трябва и бързина? Когато започнах да решавам задачи, изобщо не знаех дали има някакъв алгоритъм, просто както си знаех, както си го усещах, така си карах както си знам и ми се получаваха правилните отговори, но тази година за пръв път разбрах, че има алгоритъм в някои задачи, които ти помагат да ги решиш по-лесно. Когато отидох на математически лагер в началото на тази година, там ми показаха няколко принципа и няколко, така да се каже, алгоритми, чрез които по-лесно да си решавам задачите. Аз там за първ път разбрах, че има такива неща, с които наистина ми е по-лесно да си решавам задачите на състезанията. И да ни кажеш малко повече за всичките медали, които имаш. Само за последната година разбрахме, че те са 22. Колко първи места имаш? От 22-те състезания, които съм посетила през учебната 2012-2013 година, 19 са първите ми места, 2 втори и 1 трето. Много ти благодаря за това участие в нашето предаване. Пожелаваме те още много успехи за напред. Това е за сега от нас. Надяваме се урока по математика да е бил полезен.